За празника и за мястото му в народните традиции. Старинен обичай, свързан с Тодоров ден, възстановиха в Бобовдолското село Мламолово. Свекърви и млади булки посещават храма и изпълняват ритуал, който символизира приемането на невестите в рода на съпруга. Отрано свекървите, заедно с снахите си, омъжили се през последната година, се отправят към двора на църквата Успение Богородично. Булките са облечени в невестинските си премени с венец на главите, който ние тук наричаме китеж. Свекървите носят пити с сол, орехи и чесън, а под тях варена царевица. Невестите се покланят срещу слънцето 3 пъти, препасани с специални кърпи, наричани кланячки. Най-редовно се спазваше този обичай. Интересно ми е, защото това са неща, които са се случвали на нашите баби едно време. И е хубаво да знаем какво са правили те, когато са били на нашите години. Свекървите си тръгват първи, като пускат след себе си зърна варена царевица. Част от останалата царевица дават на добитъка. Хвърлят от нея и в градината, за да има богата реколта и за да не ровят картици по нивите, както вярват в Мламолово.